едно с небето, светъл синьо. Спирим планина е рила, като майка си ми мила. Аз обичам твоето слънце, дето стопля всяко слънце. Твоите гори красиви, сърнички ти игриви. Своето хубаво се горде и за нея песен пе. Нека вечно да е сине твоето небе, родино. Time.
Левски дивен великан. Левски верен вост народен, смел апостол и капец, преден и чист богороден, запретил свод борец. Той с потайни комитети, в рейк родината покрил, в тези комитети света лъч апостола им бил. А османските поцели, като кучетата зли, те душали да го намерят, с тъмни помисли стрели. Левски с тях се разминава, тук търговец станал шар, тук шама и фенди става, там скупила въглищар. С около полните виждал крачо, с сърце на свободата и същител, предопасно степен. Дякон от манастира тръгнал по светъл широк, тръгнал, че път не спира се твоя ловски скок. Дядо бе, миличър дядко, тоже на снимката кой е? Левски е Левски Игнатко, пилен се слънчице мое. Той бил с косви като злато, бил си ниок и смелчак. Пеел и скачал сърцето, сбирал юнак, светил нак. Дядо бе, миличър дядко, Левски голям и герой? Много голям е Игнатко, пилен се слънчице мое. Левски с другар комичи, брожил с лизнал шенчас, борел се с турци сърдити, дал се живота за нас. Bulgaria, славен герой.
10 века. Сиях и жънах в тази земя край Балкана. Думите са ми ясни и чисти като пиренски върхове. Песните са ми звънливи като рилски ручей. Аз имам житата на Добруджа и дъхавите ливади на Родопите. Дунав и Черно море целуват бриговете ми. Аз съм България. Обичайте ме за яркото слънце и за жарките рози, за отрудените ми длани и за мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в песните си. Oh, what you live out of? I'm the leader.